cu cine de ni. Siu! Să spune ce o vei ai dure cu obicea cu cine de ni. Iată more to, să spune ce o vei ai dure. Când se zbori și poliți să vină gheta gasta. Красавица за свого газа звя, ще ти кажу полотно в режим. Взял ден по курек, ще лежим. Помни си за тия изпити, време немаш, колко имаш да вземаш. Цяла вечер по планове, с концерти меташ и гониш типове. С доме и портофели и маги типове. Правиш го пустин с къп курорт, на ничко му личи. Имаш как си ти паспорт, говорим за вечния студентски живот. Ти си врагин, хайде ми това. Откакто си се родил, все байкани си бил. Бъде дебил, Пошли брат, аз ще дойда при вас. Хайде брат, ясно се, хайде! Оставете турбата, ставайте, ставайте да видим малко, бори сме за тази дама, ставай, ставай, не са прави. Как се казваш ти? Иванка, а бори сме ти за Иванка от Ямо, yes! Дай, ръцете горе, горе, дай, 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 хай! Чего? Хайде! Ого, бич, колега, какво става? Среща, хайде, хайде, брати! Ръцете горе, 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 горе! Много чарчи, много танци, много музика, това не е рецитал. Значи, Лили Иванова, минали? Чакай да питам. Извинявайте, Славка Калчева беше ли скоро в Ямбол? Не знаете. Значи, на нея, нали, по-откро, тук искам малко танц, това искам да ви е хубаво. Обещавате ли, госпожо? Тя казва да! Приятели, останали в компанията на невероятната цяло едно сте, след малко ще се върна и се знаете какво е да... Дали, благодаря ви! Айде, брат!